Какво става, пичове? Аз съм Порекс и днеска искам да ви кажа, че отварям привейт сервера на Майнкрафт. Малко лаго, защото тук ще го отворих и обработвам клип. Знам, че би трябвало да не ви хареса, че е онлайн хост, но докато съм на компа си, ще ресвам времето и ще си седи докато стана. Това е проблема. Да, няма определени години да ви искам. Та имате две къщи и две ферми. Къщи препоръчително са модерни, такива детайлни. Окей, нещо лагва. И да, това исках да ви кажа. Аз тук започнах да събирам дърва на спауна. Да, трябва да живеете на, да кажем, 500 блока от спаун. Да. И така, довиждане. Надявам се да ви приема.